Здравейте, аз съм Алекс Йорданова от школа по етикет за млади дами Айлин. А тук до мен е топ-коафьора Конда Кондов, който съм поканила за водещ на модула «Изрядна поддръжка на коса при млади дами». Иска ми се да разкажем повече за това как е добре да поддържат младите дами косата си. Какво е по-специфичното? Кога е най-добре да започнат да се боядисват? Тъй като забелязвам, че много момичета искат от по-млади, а може би не е добре за тях. Какво е твоето мнение? И за младите дами е най-важно първо е как се поддържат косата да изглежда добре. Тоест, при тях повече седи проблема това, че те са повече с естествени коси. А естествените коси, знаете, там има повече проблеми с изсушаването, цъфтението, не изглеждат добре толкова, няма толкова блясък. Затова е най-добре по принцип да се използват правилните продукти за тяхните коси. И също така е много важно, когато, тъй като те са в такъв период, да се правят прически, експерименти и така нататък, да използват термозащитни, UV-защитни филтри или продукти, които може да се поставят на тяхната коса, за да може, когато сушат с сушоарите и с различните видове електрически уреди, примерно преси, маши и така нататък, за да бъдат интересни, да си поставят такъв тип продукти, за да може косите им да изглеждат по-здрави, да не цъфтят толкова и да са по-лъскави. А по отношение на боядисването, там вече има, то е много специфична нагласата за такава крачка. Ако една дама млада реши да бъде по-интересна, може да направи примерно различни участъци от косата си, да го оцвети в някаква... За това, не е твърде фрапиращо. Да, например, някакъв тип вид, различни видове кичури, балиажи и така нататък, които просто могат да променят леко и финно нейната коса, за да придаде един блясък и да даде една разнообразието, което те всички искат, особено тинейджърската възраст. Тъй като съм забелязала, че боядисват целите си коси в зелено или в лилаво, което някак си не стои хубаво, е твърде фрапиращо и вярвам, че ти си човека, който може да им каже как хем да го направят по-дискретно, хем да е красиво и интересно. Точно това имах предвид, като казах, че отделни сектори, примерно, които после много лесно. Аз също имам племеница на тая възраст, около на 15 години, и тя обича да се експериментира. Знаете, те подражават на различни идоли, например, Били Айлиш сега е много актуална и всички искат да бъдат като нея. Те може да се направят с различни отцветители, които просто за момента, или пък другия вариант е просто през ваканциите, което правим, примерно, с моята племеница и правя и тия интересни цветове и след това за училище ги покриваме пак на ново. Ето, винаги има начин. Да. Или пък другия вариант, аз това, което казах, е да самите... То всичко зависи всъщност от семейството, средата и там, къде искаш да се позиционираш и можеш да си позволиш да изглеждаш по този начин. Не всички училища, не всички места позволяват такава визия. Така че... Ние наблягаме точно на това, че ако едно младо момиче иска тези промени, то е хубаво да се случат в извънучебно време, както спомена, ваканциите, да е временно, за да хем да могат да преживеят, така да се каже, момента, хем да останат добре позиционирани на място, на което са. Да, най-важно е да бъдат, как да кажа, като цяло по принцип тенденцията изобщо в косата е това да имаш този естествен natural look, който да само да подчертава естествената красота на косата и той е дори компаниите създават такъв тип вече от бои, които просто да ламинират, да дават блясък, да леко да тонират тона и за да може да точно този тип млади хора, които тръгват в посоката на да се боядисват, да правят, да експериментират или просто не си харесват косата, защото в повечето случаи естествените коси нямат тая сила и жизненост да направят този вид. Да. И да изглеждат хем естествени, хем да са пипнати, нали? Да излъскани, както казвам. Да, както пипваш винаги ти.
Много ти благодаря. Вече нямам търпение нашите курсистки да се запознаят с теб и да видя какво ще се твориш с тях. Така че до нови срещи! Да, благодаря за предоставената възможност. Ще се видим и ще направим много интересни неща с тях. Сигурна съм. Благодаря ти!